Исторически и етнографски музей Александруполи. Историческият и етнографски музей в Александруполи бе построен и задействан от Асоциацията на антики и културно наследство. В неговите зали се помещават предмети, които разказват за историята на траките, източна и западна Тракия, както и значителна колекция от каракачански престилки и местни носии. На партерния етаж има изложби, които често се сменяват на живопис, фотография, занаяти и други, с изключителен интерес както от страна на местните хора, така и от други градове или от чужбина.